Дядо Белобради ряпа взе да вади. С две ръце я хваща. Силно се напъва, пъшка и опъва. Тя се не поклаща. Дядо баба вика. Тича баба Мика, тича дяда хваща. Двамата напъват, ряпата опъват. Тя се не поклаща. Баба внучка вика. Малката иглика припва, баба хваща. Трима се напъват, ряпата опъват. Тя се не поклаща. Внучка Шарка вика. Шарко за иглика се юнашки хваща. Четирма напъват, ряпата опъват. Тя се не поклаща. Шарко Маца вика. Маца от земника тича и се хваща. Петима напъват, ряпата опъват. Тя се не поклаща. Най-после Писана вика и Гризана. Гризана се хваща, здравата подхваща. Дружно се напъват, пъшкат и опъват. Ряпата измъкват, вкъщи я замъкват. И там всички с нея сладко се гостили, 3 дни яли, пели и се веселили.